първите лъчи на зората, когато планинските върхове на Рила се огреят с златна светлина, човек усеща тиха благодарност, изпълваща цялото му същество. Учителя Петър Дънов учеше, че благодарността е могъща сила, която преобразява сърцето и ума, отваряйки път към духовна светлина и хармония. Тя е невидим мост между човека и божественото, източник на вътрешен мир и дълбока радост. Когато се научим да благодарим за малкото и голямото, за радостите и изпитанията, ние отваряме врати към нови духовни възможности и по-висши състояния на съзнанието. В ежедневието една проста дума на благодарност към близък, към природата или към живота носи светлина и топлина в душата. Благодарността ни учи да виждаме красивото, да ценим и всеки миг и да се свързваме с по-висшия смисъл на съществуването. Тя е като свеж извор сред планините. Колкото повече пием от нея, толкова по-чисти и силни ставаме. Завършвайки деня с благодарност, изпълваме живота си с доброта, любов и светлина. Нека всеки ден бъде нов повод за благодарност, за вътрешен мир и духовно израстване.